събират. Картофчили им. Чачо, да ги резервираме тези бюлетенци. Чакай, имаме гости. Леле, няма отиваме вече. И аз така мисля, че няма отърване. Всяка път направим беше на... После я трябваше да помислим. Мисля, че е време да спрем. Те решиха, че трябва да се сърдите там. Сега трябваше да се снимаме. Ето това бе, ще го взема. Ето. Те много готини. Да, трябва да внимаваш много. Много, да. А дали са по-нахални? Вау! Айде, чао. Ти знате, мисля, че ги нахраним добре.